Trianienu, ia zdravie, ce a fost mie episod la Vivu Wonders? Vivu Wonders, tu ca văd ce este să cază mapă, Vivu Wonders! Ce vă mi dăbim Xion na Vivu Wonders? Xion, така, te сега, от начало кой има, има страшни неща от начало. Убиец, защо обри, преда пак? Обри, не знам защо го обрих, мале, то се бил. При тебе са взели ли някакви бели зомби, тебе? Не знам. Не знаеш. Пала си меча и дим да ме няма. Всичко живо, тук се опитва да ме уби. Аз съм светъл. Дори не е живо. Vivu Wonders. Ауч. Абе, те скелети са много тъпи, виж как са се набъцали. А, виж, това е Иксион. Ще да убия Иксион. Къде го бе? Ето го, ето къде е черен. Какъв е цървал? Трябва ли да го бием Иксион? Ми, казаха да го бием, много даже. Много бой е тогава по него, виж. Уби ли го? Убих го, убих го. Дари ми буца в Иксион. I have fallen, how could you do this? How can this be? Аз дори не го видях. Е, как не го видях, не го видях. Някакъв червен. Бе, червен зон. Еде експорът, тук има ли нещо за нас? Да, тук има чест. Мюзелиум. Блок. Чух някакъв чикбанг-банг. Чикбанг-банг, той го е нашия чикбанг-банг. Дали? Сигурно. Ако не спреш да ме биеш. Буди! Малцини! Хей, ами дай се катирам много ред. Много интересен дънжън, дай ми господа. Е, да, като си спойл демата, напълно сигурно не е лесно. Да, ма отначало, ако бяхме тук, щяхме да плачем и ще да се превърни в... Плачещи екси. From Flames номер 2. Не. From Flames 2.0. Никога отново. Може би. Това беше лесно. Добре. Ами добре, явно ще минем два дънжена. Аз мисля, че е нещо по-масивно. И сега много мислиш. Много мислиш. Ела да оставим блок. Престигам. Така. Чекай, аз взех ли го? Да, взех ли го. Ето тук. Мюзелиум в Халикарниус. После трябва да ходим на Great Pyramids в Гиза. Уа, чак до там ли бе? Ами... А, чакай, аз чакай да се кача тук. С краката си. Рус, Рус е нимфо. Това може би трябваше да го прочетем предвидително. Мюзелиум в Халикарниус. You have found the monument. Welcome. This is where we bring back... Добре, къде... Личен бог, се го... Първото бе! Как ще е първото бе? То... Ах, ликарни... Опа... The Adventure Monument is the one... Хуш! Под кучи, кво даде? Нищо не е дал. Как бе, не дава ли чест това? Не, това не дава чест. Ах, мастия. Чакай се. Каква е таз, мастия? The Adventure Monument is the one at the end of the red. Ара игра с растия. Monument is split up on the side and box each. Добре, това го знам. The correct placement is very specific box to be played. Blah, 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 blah. They found make very angry. Я бе, виж ми новите маратонки, бе. Между другото, те са... Each wool block provides a random bonus reward, а значи само wool block, което дават награди. Тея бутуши ми дават сърце и половина горе, виж, сближи си ги. Do not destroy blocks in the mycelium. Не трябва да трошим блок, което тук явно. Do not craft any blocks. Окей. Ето тук пише, не може да крафтваме никакви блокове за монумента. Явно трябва да дойдем така, първо обаче нищо. Не прави нови портали. Ба-ба-ба-ба.
Take one book at a time. Абе, топа ще ми кай как да играя, я бега тук. Виж бе, служи с тези бутъж, дето ти дадох. И се харнил, смисъл, че се казах. Да, ти едно сърце и половина отгоре, нали? Едно или две? Едно е половина при мен. Нещо ми прави сборената май. Идеална на мала ти. А, да, вярно. Да. Дай. Сега, се другия квест ли? Ми да. First квест. Чакай сега. Но то пише само first квест. What? Защо? Има ли други честове някъде? Find Settler, Kill and Ted. Това са някакви други квестове странични. Ми сега вече си избираме явно. Така ли? Ми супер. Я нашия човек отворим ли някакъв нов трейд нещо? Йогаде! Мрегаде! Йогаде! Мрегаде! Може да ти има в Great Pyramids в Гиза. Добре. Между другото събирай кокалите, защото дават някакви интересни неща. Я, я, ела. А, да, виж, дава две сърца. Интересно. Значи... И между другото, кокалите имат две атаки, да ми често ти един кокал да са бишнил. Те е някакъв специал. Специал кокал. Баси, колко... Утрупот си има тук, на водата. И сега на къде отиваме? На спауна, ей тука. Спаун рино. Само че къде аз не го виждам. Ай, тук често. И тогава аз го виждам май. Повърфиш. И това тук не е ли спауна точно? Ох. Ага, ето го там. Тук има нещо за бързо пътуване. Трябва да се научим да го използваме. Еба си към. Да, рада това Quick Teleporter. И добре. Тук в този чест, кой има? Книги, а да. Те с книги ги четохме. Чай сега, Fast Travel Random Location, Outpost 2 South East. Значи пирамидите са, къде са те? South горе-долу. East. Не, не са на East. И как да не са? South. Аз ти имам на South. Ти къде ти скаш, уди? Аз спомням в джунгла. Янец не са от. Аз съм от тя. Е, аз тук бях предишния път. Имаше... А, не, не съм бил тук предишния път. Дай да се експлораме тук, да не ходим направо на пирамидите. Ама тук, ако намерим нещо, да го почваме него. А, виж тук има... Кока от дед дава 2,5 атак демидж. Ето, виж тук пише спаун. Нали, това не е спаун, а това е на уест. На уест, т.е. ние трябваше да отидем на ист, не на саут. Чакай, направим една снимка. Значи къде е на ист? Да. Ми, окей. Не виждам! Като бастардя съм с този хубаво старо нещо. Ай, тук пак има някакво... Ярим честовете тук. Каква е тази джунгла? Не, тук даже няма чест. Нямам си една идея. Ние премалко не бяхме ли точно в тази джунгла? Не. Аха! Ясно ми и къде сме, ми май. Да, сега пресечеме и това. Ти даде ист, нали? Mm-hmm. Е, тук сега ще има някакъв монумент вътре. Ако пресечем тая гора. Скаш да ходим на него? Добре. Айде. Да, защото аз не знам за какво говориш. Добре. Аз се ориентирам по картата. Great Pyramids. Ау! Ш! Не буй, не буй по мене, бе. Не буй.
Тук между другото може да тръпи малко парсията, има бая. Ти как си толкова бързо? Не знам. Аз съм със супер меча и съм по-бавен. It's all about the skills. Да, вау! Вау, това е много брутално. Ето го видя и аз. Чакай, това просто трябва. Си пуснаш и дали да го видя с тях. Хари бе, зареди бе. Зареди изцяло. Това кое е сега? Това е летящите градини. Дали? Ми почти съм сигурен. Мяхам. Чай съм дома, защото нищо няма да се вижда. Престигам. Ауч. Що имам слонез, бе? Какво е това? Ей, изплющях се. It's all about the slowness, slowness. You have found a wonder of the hanging gardens of Babylon. Babylon, да. Да, радата точно. Това са градините на Бабилон. На Бабилон. Значи тук трябва да има блок. Чакай, тук май ще има болци и дейта. Трябва да има блока, не вълна. Как? Вълна май трябва да има точно. Не, блок е. Ими, не знам, ще ми. Тук има някаква къщурка, има ли вход в тая къща? Не. А има, как да няма. Не, нещо в нея. Пу! Разочарован съм. Няма буцидита. Аз я морков. Къде? Аз па ще взимам прасета. Защото рано или късно ще останем без храна. Ето ги бе! Виж! Викаха, защото зомбито им блъскаш на вратата. Ей! Ей! Получени! А, зомбито ги... Иди! Чакай, трябва да се затворим нашите приятели. Бранди се, бе, приятел! Окей, ще им разбия малко къщата. Получени! Получени! Оста! Как сте? Циган банк, циган банк. Банк, циганк, цики банк банк. Ти къде избяга? Направо. Направо, окей. Абе, влизай вътре, бе, човек, влизай вътре. Ай, ти се грижи за нашите приятели, буците. Аре, влизаме в това чудо. Давай. Има ли централен вход обаче това? Ми... Ние ще си направим, ако няма. Явно няма. Дай да влизаме от тия така. Уоу, това е огромно! Циган банк. Леле, мале. Аз се изкъпах. И аз те. Ма някакви често е под водата, аз не виждам за сега. Яааа! Ние май сме в мазата. Май, май. Трябва да се изкачим нагоре начи само. А, тук има спаунер. На какво е спаунера? Крипори. Аха. Ми. Его често по средата. What? Ти са няколко? Аз не ги видях от начало. Potion of light feet, speed... Hydroxide, се взех. Speed и jump. Ууу, speed 4. Ocean diversity, мисля, че се казва, що това. Diversity, speed 4, regeneration weakness. Защо? Ninja potion. Е, бе, ти няма ли да се спреш? Майка ти не те люча на блузки? Гледай ги, бе! Въй! Аз се махам. Ти са много, бе! Аз се махам. Бягай!
Че с ужасно, думам, тия бутуши не искам тия да се щупят. Някакви хейбелове. Чиган бан. Аз ще ги събера. Какъв е то блок? Как лаписко, бе? Е, аз присъвя, човек. Ех ти боен кокъл, ей така, ако искаш боен кокъл. И ние излязохме на другата страна. Еми, трябва да се качим нагоре на етаж, явно. Ага, няй. Пони! Чик-пак-пак! Абе, убивай ги, бе, човек. Е, що лети? Виж го, виж го! Къде? Виж го как лети, бе, виж го. А, си, тир! Водомагият, алюминат, алюминат. Алюминат, тален. О, разбах. Разбах. What the fuck? Това прасюнки тук трябва да умира. И как се качваме горе? Абе... Аз не виждам пътейки нещо, значи трябва да се катерим. Вънка има лиянето, не? Аз съм вънка. Ами аз вече съм почти горе. Така. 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 Ева аз има прасена покрива, сега ако ми кажеш как се е качило горе. Халюминат, аз ти казвам, всичко е халюминатско. Халюминатско е тук всичко. Къде си ли? Горе. Къде е това горе? Ми... Втори етаж. Най-най-горе, защото аз съм на покрива вече. Не съм на покрива, то няма ли нещо пред това? Не, аз не мога да меря, не знам. Ми и аз съм на покрива, значи. Да, на покрива съм. Има вилангери тук. Poison е с пътейто. Пъфърфиш. Мале пъфърфиш е кафе як с този тейчър пак. What the fuck, къде сме, бе? Искам да почерпя нещо. Аз съм пред селото, където влязохме горе на покрива. Окей. Намерих тухли. Да си наберем тухли. Си наберем тухли. Ти, мани, трябва да си чак там горе. Ми къде? А, виж се, ти къде си, бе? Горе, горе. Горе на черен, шепта. А да е горе, бе, аз ти видях никак преди малко някъде. Аз съм горе на самия монумент. Кристи? Не мога да си видях майника. Някакъв водопад има тука. Чакай, катерия са. Това е огромно, чак не мога да се намерим. Малци, иди! Аз съм вътре. Да, аз съм най-най-най отгоре. Ага. И ти си под мен. Виж ма къде съм горе аз. Ага. Ха. Има табела. The Trails of Babylon. Видя ли, просто pure skills. Метнах се от покрива и скучих вода. Maybe I was the only one who should have... Exercised. Caution, ice plate. And heaven ball. The block is yours. What? Къде сме? One ли се каза книгата, която взе? This is the first many trails. Challenges in Sredos of the Tale. Three will be wrong and one will be right. Choose the wrong and I punish you. Spite. Това не звучи хубаво. Да, определено не звучи хубаво. Едно. Давай да... Две. Три. Три за късмет цъкам. Три. Ама как да ги тухме тука? Не знам, ти не са някои копче.
Correct, welcome to room 2. Как го направи? Бей! Оооо, малек крипера. Ту, така. Let your instincts guide you. Инстинкт? Какви инстинкти, бе, човек? Добре, инстинктите ми навиждат на едно. Фейлер. Казах ти три пак. Добре, давай три. Вистия пасват. Давай. Инстинкт. Чакай, бе! Имаш кокър? Не. Имам, да, ето ти. Шест кокър. Яме. Аре гаджа, бе. Добре, щом едното, щом първото беше 3. Ти какво натисна там, едно? Това е 4, да. Значи имаме 2 варианта. Натискам 2. Вау! Ауч. Ооо, знаеш къде съм? Там нямаш ли някъде да се сетнем спауна? И ти ли? О май гад. Защо ме уби двамата? Добре, дами и господа, ще се върнем след малко.